Започнах моя път, като бях на 7 години. Час по физическо в училище, дойде една другарка тогава и избра няколко от момчета и момичета. Тествана за гъвкавост, шпагат, мозък, какво може да правим, и ми даде една бележка и каза: четвъртък, 6 часа да си в залата. Така започна всичко. 96-та година, това е моята щастлива година, моята най-успешна година. Ставам европейски шампион, вице-световен шампион и вице-олимпийски шампион. Това е мечтата на всеки един спортист, който се занимава на високо спортно майсторство, да стигне до олимпиада и да се качи на стълбичката. И аз съм щастлив, че това аз го постигна. Да постигнеш такива успехи е наистина едно огромно нещо за държавата. След като спечелих медала, за съжаление, федерацията ни бяха много щастливи, защото останахме в Америка. Трима най-силните от отбора. Аз, Йордан Йовчев и Иван Иванов. Но ние просто искахме да търсим по-добър начин на живот в Америка. Съжалявам, че прекъснах спортната си кариера тогава, защото аз бях на върха и можеше да продължа и да изкарам още една олимпиада. Но така се развиха мечтата в Америка, моят живот тръгна по друг път. И винаги съм казал, че не трябва да съжалява, защото това, което се случи, аз съм щастлив от себе си. Това беше мечтата на моята дъщеря, да участва в Игри на волята. И когато ми каза: тате, започни да се подготвяш да влезем двамата заедно, не се замислих за секунда. Да изпълниш мечтата на детето си, това е всичко. И костваше ми много, но за секунда не съм съжалявал, че го направих. Беше много трудно за мен, тъй като 50 години си 50 години. С моята работа беше много трудно да съчетавам и тренировки, и позицията, на която съм. Но когато имаш някаква цел и мотивацията, винаги намираш време. И никой не трябва да се оправдава, че няма време. Спорта е здраве. Нека всеки да намери време, за да спортува. Дори на тези години аз преоткрих качества, които не вярвах, че мога да се справя с тях. Първото е да гладувам дни наред, да живея с непознати хора 24 часа, да бъда смирен, да спа на дивата река, на земята, на твърдата земя. В битките, които участвах, да мога въобще да ги издържа. Наистина, Игри на волята е нещо уникално и незабравимо, което ще остане до края на живота ми. Моята голяма мечта е, аз като президент на Българската федерация гимнастика, това ми е мечтата, да имаме световен шампион, да имаме олимпийски шампион. Това е моята цел. От няколко години гимнастика тръгна нагоре. Вече имаме финали на европейски първенства, на световни първенства, медали от световни купи. Наистина се вижда светлина в тунела и се радвам, че аз с Данчо Йовчев успяваме това да го постигнем. Благодарен съм на всички треньори, които се занимават с този спорт, защото без тях няма да сме на това положение. Хора, намирайте всеки ден време за себе си да тренирате. Спорта е здраве. Всяко едно дете от малко трябва да се занимава спорт. Спортът дава много качества. Дисциплина, сила, гъвкавост, координация, отговорност. И това е начина, за да стигнете до Игри на волята, да спортувате.